ще ви покажа един метод за семейство, което е загубило майка си, как по-лесно за нас можем да възстановим майката в това семейство. Това не е най-добрият метод, но е подходящ за хора, които не всеки ден могат да присъстват на пчелина. Здравейте отново! Вече сме на пчелина и сега ще ви разкажа малко по-подробно какво ще ви покажа. Преди 5 дни установих, че едно от семействата, този кошер тук, поради някаква причина е останал без майка. Сега причините може да са много, ще се радвам ако в коментарите посочите някой от тях. И какво направих аз тогава? Тъй като знаех, че тези следващите 5 дни няма да мога да дойда до пчелина. А исках максимално бързо да се опитам да спася семейството. Взех рамка с яйца, незапечатано пило и малко запечатано, тъй като беше мешана. Много внимателно отстраних пчеличките. Това е рамката от друг кошер. И я поставих в този, в който ще се надяваме да си произведат майка. Сега не съм го отварял още, ще видим заедно какъв е резултата, но се надявам да са заградили маточници. Идеята е, че на 5-я, най-късно на 6-я ден трябва да погледнем какво се случва. По принцип би било добре на 3-я ден да премахнем тогава образувалите спасителни маточници. След това те от яйцата и от младите ларви ще си заградат вече качествени маточници за качествени майки. Тъй като аз не можах да дойда, пак ви казвам, на 5-я, най-късно на 6-я ще премахна, ако има, да се надяваме, че има маточници, ще премахна всички запечатани маточници. Когато свършим с операцията, ще ви го обясня на едно календарче, има такива специални за развитието на пчелното семейство и за майката. Ще видите защо е на 5-я ден и защо би било добре на 3-я. Но сега нека да започнем да видим какво има в кошера и какво са направили. Отбелязал съм си рамката, която съм им поставил. Направо ще извадя само нея и ще погледнем какво е положението. Да се надяваме, че записваме. Добре, слагаме ръкавиците и започваме. Семейството е отслабнало още повече. Добре. Имаме пчелички. Интересно. Имаме и ветрец. Това не е много хубаво, но концентрирали се около рамката, която им добавих. Ето това е рамката, белязана. За по-сигурно ще извадя първо няколко съседни. Не им харесва, че съм тук. Ще се опитаме да не ги безпокоим. Много мед, прашец. Има и нектар. Много интересно нещо. Няма заградени маточници. Тази част тук беше с яйца. Те вече са се излюпили за доста големи ларви и личинки. Но няма заграден маточник никъде. Странно. Имам чашки. Които обаче дори не са заредени. Добре. В същото време семейството е спокойно. Това означава, че поради някаква причина, вероятно има майка, освен да са направили много ранна самосмяна. При много ранната самосмяна майката може още да не се е оплодила. Но тогава не би трябвало да се получи прекъсване в снасянето и в пилото.
А кошера преди 5 дни нямаше нито едно яйце, нито една личинка. Интересното е, че пчеличките са спокойни. Но няма пило, няма яйца, няма нищо. Освен това, което им добавих преди 5 дни. В такъв случай оставяме кошера още няколко дни, за да видим какво се случва с него. Пчелите са спокойни. Това означава, че най-вероятно има някъде неоплодена майка. Кога се е появила, как се е появила, това можете да коментирате да напишете в коментарите вашето предположение. И след 4-5 дни ще го погледнем пак. До тогава тази майка би трябвало да се е оплодила. Вече има достатъчно търти и ако всичко е наред, би трябвало да имаме яйца. Ако след 4-5 дни отново нямаме пило, яйца, прясно пило говорим, правим втори опит или с рамка с пило от друг кошер, или с предаване на майка. Проблема е, че те ако имат майка, тогава може също така вече да извадим всички рамки и да потърсим и майката. Ако тя е млада, неоплодена майка, е трудна за намиране, особено когато има пчели. И рискувам, разхвъргвайки всичките рамки, по някакъв начин да я повредя. Аз затова не харесвам кошерите, които се работи на ниво рамка. Предпочитам на ниво корпус, тъй като манипулацията с рамките е до някъде неудобна и опасна за семейството. Не е проблем да постои още няколко дни по този начин. Пак казвам, носят прашец, складират прашец. Това означава, че се готвят за отглеждане на пило. А за пилото трябва майка. Коментирайте какви са според вас причините това семейство да е в това състояние. Тъй като казуса всъщност не ми даваше мира, реших сега да погледна, за да съм сигурен какво става, имаме ли майка или не. И познайте какво намерих. Ето тук. Една хубава голяма майка. По-интересното е, че не е маркирана. Но това е оплодена майка. Къде отиде? И те са доста бързи. Ето я. Очаквам в коментарите да ми кажете каква според вас е причината в кошера да няма. Ето сега в момента снася яйце, ще проверя дали има. Да е спряла снасянето, да нямаше пило. Преди 5 дни нямаше нито едно яйчице в този кошер, на нито една от рамките. А в момента майката осеменява. Храна са имали, прашец има изключително много. Сега ще погледнем дали има яйце. Да, има снесено яйце. В килийката, в която преди малко, значи е започнал да снася отново. Пишете ми в коментарите каква според вас е причината за това прекъсване в снасянето. Лошото време ли е? Някаква друга причина ли е? Явно кошера ще продължи да си се развива, което е прекрасно. Подсилил съм го с съвсем малко пило от друг кошер, което не е вредно. Даже напротив, при това прекъсване ще е полезно и може би ще се наложи да го направя отново. И така, внимателно си я поставяме обратно. Кошерът ще набере сили.
А сега, както ви обещах, макар че нямахме маточници в кошера, ще ви покажа метода, по който можете да си произведете майка и да спасите такъв кошер, ако все пак майката беше загубена. Както ви казах, може да се използват ето тези календарчета. Тези календарчета има ги, това конкретно е за производство на майки, на руски е, но ги има и на български, има ги в някои книжарници, в по-големите пчеларски магазини, онлайн също се намират и са доста полезни, за да може човек да свикне по-бързо и по-лесно с цикъла на развитие и с дните, които са необходими за развитието на майка, на пчела работничка, на търтей, изобщо на развитието на пчелното семейство. Конкретно, както казахме, това е за майките и сега ще ви обясня какво имах в предвид. На 21 април аз поставих рамката с смешано пило. Имаше яйца, имаше прясно пило излюпено, имаше и запечатано пило. Нас ни интересуват яйцата и прясното пило. Когато поставиме такава рамка в кошера и ако пчелите нямаха майка, първата им работа трябваше да бъде да си заградат спасителни маточници. Те ще го направят върху каквато личинка им попадне. Затова, ако приемем, че са го направили върху току-що излюпила се личинка. Значи 3 дни имаме яйце, на 4-ти ден се излюпва. Когато се излюпи вече тази личинка, да кажем, че на 21 ние слагаме рамката, имало е току-що излюпена личинка и те започват да заграждат маточник. Борим сега 5 дни. 1, 2, 3, 4, 5. На 5-тия ден този маточник все още ще е отпечатан. Няма да е запечатан. На 6-тия вече ще бъде полузапечатан, на 7-я ще бъде напълно запечатан. Тъй, че на 5-я ден, 1, 2, 3, 4, 5, на 5-я ден, демек на 25 април, когато ние погледнем, ако маточника все още е отпечатан, това означава, че е заграден върху току-що излюпила се личинка. Или яйце, което се е излюпило и още е в тези стадии на развитие. Ако заградат обаче сега на двудневна личинка, имаме вече излюпила са втория ден, на 21 имаме двудневна личинка, броим 1, 2, 3, 4, 5, маточника е почти пред запечатване. Това означава, че на първия или втория ден личинките горе-долу остават. Разбира се, на третия ден вече, ако на 21 април, когато съм сложил рамката, е имало 3-дневна личинка, на 5-тия ден 1, 2, 3, 4, 5, маточника вече ще е запечатан. Идеята беше на 5-тия ден, когато можем да отидем, да премахнем всички запечатани маточници и да оставим отпечатаните. Това нещо ще ни гарантира, че отпечатаните маточни са на 1 или 2-дневни личинки. Сега, защо това е важно за произвежданите майки? Както виждате, имаме един 3-дневен цикъл, когато яйцето е право, после поляга и накрая ляга на дъното на килийката, след това се излюпва. Значи 3 дни е яйце. След това вече става личинка. Личинка е 1, 2, 3, 4, 5, 6 дни. 6 дни е личинка. През тези 6 дни тази личинка се храни, да кажем, със специална диета, така че тя да стане качествена и пълноценна майка. Ако пчелите заградат маточник не още на първия ден или втория, когато са се излюпили, а заложат спасителен маточник някъде към края на цикъла на тази личинка, те ще си го запечатат. Няма значение, че тук е голяма. Решават, че това ще бъде майката, колкото я хранили толкова, в случай 1, 2, 3 дни, на 4-тия си я запечатват, но тази майка няма да бъде с достатъчно дълго коремче, няма да може да осеменява правилно, няма да бъде развита, няма да има тази способност на качествена майка, няма да може да внася много яйца, няма да има развити яйчни тръби като хората. Така че за това избягваме тези последните дни от цикъла на личинките и се стремим да произвеждаме майки с първите 1-2. Това ще гарантира максимално време на хранене на тази личинка, така че да стане качествена майка. Ако по принцип можем да ходим всеки ден на пчелина, е хубаво на третия ден, слагаме за маточници да се произвеждат,
нали, било то рамка с пило или пък на отводка или нещо друго, на третия ден отиваме, изчистваме всички маточници, които са заложени до тогава, което означава, че това са тези, всичките тези. И тогава всеки следващ заложен ще бъде от тук, що излюпило се яйце на четвъртия ден. Но има и варианта, който ви казах аз, на 5 или на 6 ден. Тогава отивате, махате ги и си гарантирате 1 или 2-дневна личинка, върху която ще бъде заграден маточник. Ако имате още въпроси, попитайте в коментарите, ще го разясним отново. Потърсете такова календарче, това е на руски. Има ги, както казах, и са много полезни. На всеки един начинаещ пчелар ще му бъдат много удобни, за да свикне и да разбере как всъщност се смятат дните и какво означават те в развитието на едно семейство. Аз съм Цвети от Биоферма Хумусче. Коментирайте ни, харесвайте ни и до скоро!